Здравейте, аз съм Любо от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. Днес искам да ви представя този изложбен деск, който предлагаме под наем в нашия сайт eventsbakery.bg. Какво му е хубавото? Лицето е метър на метър като размери, плотът е 50 см дълбочина, страниците също са високи по 1 метър и когато се облепи от всички страни, става един много прекрасен, елегантен продукт, който може да бъде вашия откоряващ се щанд на каквото и да било изложение. Може да е регистрационен деск за конференция, може да е място за раздаване на флаери навън или вътре, няма значение. Деска е от разпенено ПВЦ произведен, така че атмосферните условия не му влияят много, даже въобще. И както виждате, един 13-инчов лаптоп може да се седи на него, можете да си работите докато хората идват, можете да им предоставяте, да им правите презентация по различен начин и може да им раздавате флаери, рекламни материали за HR-ски събития, изключително полезен. Деска разполага и с още един плот, който е от вътрешната страна разположен, така че да може да си оставите багажа, дрехи, рекламни материали или нещо друго, което би ви потребвало по време на самото събитие. И както казах, може да се наредат няколко такива деска един до друг, така че да стане един по-голям щанд. Попитайте как може да се здобиете с този щанд на eventsbakery.bg. Аз ви пожелавам хубав ден!